Старши треньорът на Етър Петко Петков сподели очакванията си за мача срещу ЦСКА София в неделя. Според него предстои тежък двубой. Срещаме един от най-добрите отбори в България. Така отбор, който има доста дълбочина в състава. Въпреки че изиграха този матч вчера, сигурен съм, че така ще изкарат един боеспособен отбор срещу нас. Очакван и тежък матч, който ние ще подходиме по така най-сериозния начин. Все още няма яснота кои от футболистите на Етър ще излязат на терена, тъй като се очакват още тестове на някои от играчите. Това от своя страна затруднява подготовката на виолетовите. По въпроса с чужденците, защото много тук се спекулира и в медиите, като се вземе някой чуждестранен играч, едва ли не се затваря гръб на школата и така нататък, мога да ви обявя съвсем официално, че почти на 100% трима действащи юноши на Етър може би ще започнат матч от първата минута в неделя. Българският футболен съюз промени началния час на двубоя. В неделя вместо от 15 и 15 часа двубоят ще се играе вечерта от 20 часа и 15 минути. От клуба призоваха да се спазват противоепидемичните мерки, да се сяда през една седалка и да се спазва разстоянието от метър и половина.